Здравейте, скъпи приятели, от мен Дани Стойкова на този прекрасен празничен ден. Желая весела Коледа на всички, весело доизкарване на празниците, щастлива и успешна нова година. Пожелавам ви да бъдете здрави, обичани и много щастливи. Тук до мен виждате картината Празничния ден. Ето я. Която тази година направих специално за Коледа. В тези ярки цветове, където виждате една влюбена двойка. Картината е изпълнена с любов и хармония и точно това е моята идея за тази Коледа. С своето изкуство да внасям усещането за топлина, радост и уют. И да ви направя една идея по-щастливи, макар че сега сме затворени в къщи и света е обзет от страх и негативизъм. Затова аз реших да противодействам със своите картини на цялата тази силота и мрак и да внеса багри и топло празнично настроение. Надявам се да ви харесват коледните картини, които направих. Може да видите всички на моят сайт thestoykova.com, където има специална коледна онлайн изложба. Може да посетите сайта и да разгледате всички картини. Надявам се да донесат на всички вас добро настроение тази година. Пожелавам ви пак, бъдете здрави, щастливи и обичани. Целувки от мен. Весела Коледа, приятели! И наскоро от мен!